Столичният зоопарк с нови клетки за големите котки. Ягуарът, леопардът и пумата вече ще живеят на широко. Ягуарът Крейзи вече живее в нов луксозен дом, който предлага удобството на плътна сянка за горещите дни и солидни дънери за почивка от натовареното ежедневие на градска знаменитост. Излизат плахо, защото преди са живяли в много тесни клетки. Сега те, стъпвайки в тези големи, обширни територии за тях, добре озеленени, е нормално да бъдат леко учудени и предпазливо да подхождат към средата, но се вижда, че лека по лека почват да се отпускат. За сравнение, един хищник е живял на площ по-малко от 20 квадратни метра. Днес най-големите късметли имат цели 500. Бяха в условия, в които имаше строителни материали, а не естествена среда. Ремонтът на жилищата на котките е струвал на общината 1 400 000 лева, а следващите новодомци ще са маймуните. Предвиждаме съответни обогатяване на колекцията с нови видове маймуни, например дрил и мандрил с гибони, имаме една двойка. За ремонта обаче трябват пари. Цена от 15, 20 до 30, 40 евро на посетител е абсолютно нормална цена в сравнение с нашата цена от 2 евро за възрастни, нали, просто е и 1 евро за деца до 13 години, то е несравнимо. Габриеле и Вилфорд идват от Германия. Сравняват нашия зоопарк с този в Хановер. Клетката на мечката изглежда като след Втората световна война. Баща ми участва в строежа на тази зоологическа градина. Мисля, че до ден днешен не е нищо променено. А ремонтът на парка ще продължи след като бъдат намерени достатъчно инвестиции. За новините на Нова, Ивета Шилигарова.